Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Стан Котонов, а около мен е група Voice of Boys и Поли Генова. Здравейте, момчета и Поли, повод да събереме вашето най-ново видео, сега или никога. Обаче искам да питам как дойде поканата първо да се работи с тебе и дали беше с такъв ултимативен характер, сега или никога. Има нещо между другото, така. Прозря. Момчетата бяха много готини и изобщо след формата продължиха да се развиват. Първото им парче самостоятелно, първи им сингъл, беше авторски. По музика и текст на Нет, тази песен също авторска, което принципно няма по-добро нещо от това да си направиш сам продукта. Нали? Да излезе от теб, да е твое творчество, да е по някакъв начин твое дете, нали, така да се нарече. Така че за мен беше огромно удоволствие, когато ми извънаха и ме попитаха, искаш ли да участваш, правим второ парче и да ни помогнеш. Аз казах, естествено, нали, за два съм. А сега или никога звучи доста сериозно. Какво послание влагате в интерпретацията на самото име и самия текст? Принципно сега или никога автор на заглавието е Поли, тя е кръстница на песента, иначе посланието е много просто и позитивно, просто хората да се обичат и да се отпуснат и да забравят за всички битовизми, които и някакви незначителни неща, в които може би са потънали. В самото видео всички си размените любовни сцени с главната героиня Корни, но само на Надислав му излиза късмета. Ами така се получи, за мое най-голямо съжаление така се получи. Всъщност идеята на видеото и специално образа, който Корни играе, е на момиче, което има вътрешни страхове за това да се влюби и да се влюби на любовта и на човека, с който е. Съответно в началото тя е млада дама в ученическите си години, има някакви страхове, съответно с Марто не и се получава работата. След това съм нещо като, нали, вече някакъв успех. Да, да. Всъщност аз във видеото и предлагам брак. Нали, то се вижда там, подавам пръстени и така нататък. Но да, и на мен ми отказва. Аз не им предложих брак, но се качи на това. Мисля обаче, че има нещо като текста на Надислав и мисля така придърпа си я към себе си той, да му се случат нещата накрая. Абсолютно, освен това, твоите вокали са много по-различни от чисто пеене. Как го реших да го направиш? Ами принципно решихме наистина да така да пробваме да направим този експеримент с някаква рап част в парчето, което между другото още в началото беше разработено като рок балада. Наистина претърпя доста метаморфози. Ами да, решихме да направим този опит. Мисля, че се получи свежо. Аз не съм рапър и това не е моя стил, но това не е точно рапиране, по-скоро като речитатив и така изказване на някакви неща. Но да, леко е рапи, общо взето. За това се разделяме, слушайте най-новото парче, което е леко рапи, сега или никога, на група Voice of Boys, заедно с Поли Генова.